Непослушното мече. Къстичката по телата е на всеки го позната. Знаят птици боболевски, там живее Мечо Мечкин. Пръв е винаги в игрите и безброй са му белите. Мама го съветва строго, става пакостите много. Рунтавелка опашата, с жълът чукнал си главата, баба Костенурка пак лошо си препънал с крак, а пък Ешко Бешко мил си нарекал крокодил. Лоши невъзпитан стана, като вълчо или сана. От игрите с тях мене чак ме хваща страх. До сега с добро приказвам, но ще почна да наказвам. Оле, Мечо я прекъсна. Вече все се сърдиш, чак ми втръсна. Мамо, вече съм голям и ще си живея сам. Ще измислям приключения, без досадни поучения. Тръгвам се сега веднага, рече Мечо и избяга. Тича Мечо и не спира. Мина покрай два баира и задъхан спря, когато стигна място непознато. С бистро изворче под бука, ще живея точно тука. Викна Мечо, хей, ура, чудно място за игра. Цял ден Мечо скача бяга, стана време да си ляга. Трябва, както му е ред, да си хапна много мед. Я пчеличка прелетя, бърза към медеца тя и вярната посока стигна. Той липа висока, чужо жени из клонака и зарадва се юнака. Но посърна вмиг, защото право гладко бе дървото. На пчелите до медеца стигнала би мама Меца. Как да се катеря сам? Аз не мога, аз не знам. Вече тъмно бе в гората, нямаше я и луната. Мечо гладен и без стряха, цял трепери от оплаха. Дребна ушким час след два и на глас се раздрева. Чу го хитрата лисана и пред него тя застана. Мечо, какино юначе, бива ли юнак да плаче? Гладен съм, какво да ям? Аз закуска ще ти дам. Ще отидеш към селцето в кокошарника, където чака ни закуска вкусна. Първо тебе ще те пусна, пиле да си избереш, бяло-черно, както щеш. Спряха се пред къща в края. В тази ли? Да, тъкмо в тая. Нашата закуска чака. Влизай ти, след тебе кака. През един протопчен плет Мечо втурна се напред. Някой викна изведнъж. Шаро, дръж, крадеца, дръж! Тъкмо Мечо заизлиза, болка страшно го прониза. Джав захапа го котрето, с остри зъби зудопето. Лиске, помощ, ох беда, но от лиса ни следа. Хукна Мечо през глава и спаси се той едва, чак до изворчето спира и от глад и страх примира. Вече слънчицето грее, плаче Мечо, къде е моята майчица добричка? Да ми сипе мед в паничка, цял ден сгушен в хръсталака. Мечо плака. При вечер чу глас познат, няма да умреш от глад. Щом се звълчо, страшно няма. Ревна Мечо. Искам мама, мед да ми даде вълчане, скоро и това ще стане. Ала имаме задача, виждаш, вече пада здрача. А пък агън седничко, чака ни съвсем самичко. След като го вземем с нас, ще те заведа у вас. Повървяха, край кошарата се спряха. Вълчо строго нареди, ти иди го доведи. Мечо тръгна колебливо, как да хване агне живо. Куче лавна стана врява, трябваше да се спасява. Вълчо, помощ, ох беда, но от вълчо ни следа. Хукна Мечо в тъмнината, бързо стига
стигна сред гората и без дъх и капка сила, без приятел и закрила, падна на земята той. Кой ще ми помогне? Кой? Сам съм в тази страшна нощ. Глупав Мечо. Мечо лош. Утрото нощта прогони, мина с кошничка в ръката. Рунтавелка опашата спря пред Мечо и запита: знаеш, че съм ти сърдита, но кажи, защо ревеш? Може ли за миг да спреш? Гладен съм, трепера цял, 2 дни нищо не съм ял. Истина ли, о, горкия? Ето ти храна, вземи я. Лесничета насъбрах, сладко си хъпни от тях. Мечо лапна бързо 2, но се смръщи след това. Не са храна за мен. И замънка притеснен. Рунтавелки, аз тогава те обидих. Извинявай, ти приятелка си мила. Вече съм те извинила, трябва да си тръгвам вече, че до вкъщи е далеч. Пак в гората, гладен сам, Мечо тътри се едвам. Седна жален до транака и горчиво се разплака. Почваше да се смрачава, нещо тъмно се разшава. Скръцна някаква вратичка, сякаш се въздъхна птичка. И към Мечо защапурка бавно баба Костенурка. Мечо, ти ли си това? Да не те боли глава. Здрав съм, 3 ден обаче нямам в моето тумбаче ни трошичка от храничка. Даже колкото за птичка мога гъбки да ти дам. Ама гъбки аз не ям. Аз ще ида да намеря нещо друго за вечеря. Чакай, бабке, аз тогава те обидих, извинявай. Ти приятелка си мила, вече съм те извинила. Само стана Мечо в мрака, гладен, утрото дочака. Но след някоя минута с крачка ситна и нечута. Сред високите трави Ешко тук се появи. Мечо, как си прибледнял? 3 дни нищо не съм ял. Чакай, в моята торбичка е останала едничка крушка, сладка като мед. Ето, имал си късмет. Ешко крушката му даде, Мечо бързо я изяде. Таралешко, аз тогава те обидих, извинявай. А пък ти си толкова смил. Вече съм те извинил. Ти си истински приятел. Мама ли при мен те прати? Не, но зърнах я мецана. Вчера на една полянка крачеше с стъпки бързи. Криеше чарони сълзи и те викаше горката с тревога и из гората. Я да те попитам аз, ти защо не си у вас? 3 дни бягах и се кърих и съвсем се заблудих. Пак в тъмното не знам как да стигна вкъщи сам. Малък глупав мурок. Тръгвай ти, тъй да ти е за урок. Тръгвай с мене и за в час ще те заведа у вас. Шепнеш, не се чува вече. По извитата пътека крачат 2 полека. Подир малко в тъмнината, спря ги фигура позната. Мечо, лакомник на мама, ти си тука, пак сме 2. Меца гушва си синчето с целувка по носото. После вкъщи го завежда, бързо масата нарежда и му слага най-отпред. Ей, такава купа смет. Шепне Мечо в мама сгушен, вече ще съм най-послушен.